Компенсационният план на Лигобди. Първо, всеки има две диаграмни дървета. Имате ортогонално дърво и матрично дърво. В него вашето директно дърво са всички приятели, които лично сте наели. Така че хората, които лично наемате, отиват на първото ниво в ортогоналното дърво. В директното дърво няма ограничение за броя приятели, които можете да имате на всяко ниво. Така че, ако регистрирате 20 души по-отделно, тогава имате 20 души на първото ниво на вашето абонаментно дърво. Сега дървото на вашия регистър се използва за дефиниране на три неща. Първият е вашият ранг. Само хората във вашето абонаментно дърво се броят за вашето класиране. 2 е за вашия бонус за бърз старт. С покачването на ниво ще ви бъде изплатен бонус за бърз старт за до 10 нива в дървото ви за регистрация и 1/3 вашият съответстващ бонус. Вашето матрично дърво, което включва всички в дървото на вашия регистър и което може да бъде създадено от вас, или също така включва хора, които може да бъдат поставени под ваше ръководство, поради текущото разпространение в матрицата. Хората могат да имат само 2 слота на едновия етаж. Така че след като тези 2 слота бъдат запълнени от хора, за които лично сте се регистрирали, или от преливане от хора над вас, които пускат в битката с призрачното дърво, тогава няма да има място за поставяне на следващия човек. Сега е уникално нещо, което правим, да разпространяваме разпространението, за да помогнем за максимизиране на броя на хората, които да спечелят, за разлика от традиционните матрични планове за заплащане, които се изпълват отляво надясно. Матрицата Лигобди първо ще запълни всички позиции отляво на нивото, а след това всички останали позиции. Така че за вашия пример от второ ниво и вие регистрирахте още 4 души, вместо те да отидат 1, 2, 3, 4 и просто да помогнат на тези двама. Ние ги поставихме 1, 2, 3, 4 ето така, нека всичките 4 души на това ниво първо има ефект на разпространение. Следващият човек започва да запълва точно сега. Ще ви бъде платен 2,5% месечен членски внос на всички в цялата ви матрица, без значение кой се е регистрирал за 12 до 15 нива, в зависимост от вашия ранг. Сега, освен да получавате плащане за вашата матрица, най-голямата част от плана за заплащане е бонусът за съвпадение, който ви позволява да сравните целия матричен тест на всички възможни хора в целия свят. За първата група ще получите 50% бонус за печалби от матрицата за всички живи абонати, независимо къде попадат във вашата матрица. Така че, ако се регистрирате за този човек, например, вие не само получавате заплащане във вашето матрично дърво и всички под него, но също така получавате допълнително заплащане, пари от неговите печалби от матрицата, когато съпоставите с техния матричен тест. Ако правят $1000 на месец в тяхната матрица, вие получавате 50% от това и получавате $500. Не само с този човек, но в допълнение към всички други комисионни от матрицата. Ако наемете 10 души и всеки от тях печели $400 на месец в матрицата, тогава получавате $200 за всеки от тях и това е само началото. След като достигнете сребърен рейтинг или по-висок, ще имате право да играете срещу дори повече хора от вашата група. Бонусът за съвпадение се изчислява според позицията на всеки във вашето директно дърво, но те се плащат, когато хората попаднат във вашата матрица и знам, че звучи объркващо, обещавам, че ще има смисъл след 1 минута. Ето как работи във вашето абонаментно дърво. Всеки, за когото се абонирате, ще започне ново абонаментно дърво, така че ако регистрирате 10 души например. 10 души в правата линия на съвпадащи поколения награди, изчислени на всеки отделен крак на дървото. Ето как работи. Така че да кажем, че постигате платинен рейтинг, което означава, че имате право да получавате плащане за 2 поколения дилъри с сребърен рейтинг, 3 поколения дилъри с златен рейтинг и 4 поколения дилъри с златен рейтинг. Така че използвайки нашия пример, където имате 10 пина на дървото на линиите, нека кажем, че в този първи етап първият човек, който сте регистрирали, този човек е регистрирал 2 души, единият от тях излезе. 2 души и регистрира още няколко души, и след това някои от тези хора, дублирани след това експлодираха тук.
На вашето четвърто ниво някой е достигнал златния ранг на всички хора от злато и по-ниско ниво, а извън този член с златен рейтинг всички са вашето първо поколение, така че ще имате достатъчно условие за сребърен матч. Първо поколение 10%, първо поколение Gold 5% и първо поколение Platinum 5%, за общо 20% на аутсайдер. И до първия златен класиран клон, точно сега, защото златен клон също отговаря на условията да се присъедини към всички сребърни поколения и съвпадението на целия обем под тази златна връзка е сребърно поколение и тяхното първо злато. Това го прави вашият златен и сребърен том от второ поколение, но все пак вашият платинен том от първо поколение, тъй като няма платина между вас и всички тези томове, така че вижте дали това означава, че вие наистина получавате този съответстващ бонус. Не само, че всеки от тези хора е във вашето абонатно дърво, но те също са във вашата матрица, заедно с всички останали във вашето абонаментно дърво, плюс всички преливания, които можете да получите. Обратно към объркващия ред погоре, този съвпадащ бонус, който се изчислява според това къде попадат хората във вашето регистрационно дърво, но им се плаща въз основа на това къде попадат хората във вашата матрица, ви казва, че смятате, че това е разумно. Така че получавате 20% от всичко, което всички тези хора печелят в своята матрица всеки месец. Без значение къде попадат в матрицата ви. Наистина няма ограничение за това колко хора можете да сравните с това колко можете да спечелите от съответстващия бонус или колко пъти можете да получите плащане за същия обем. Чакай, да, проверете това, вижте, че този човек е на 14-то ниво във вашата матрица, вече сте платили за тях във вашата матрица, плюс това ще съвпаднете с матрицата на този човек. Също има този човек в нея, матрицата на този човек също има този човек в него. Матрицата на този човек, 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 матрицата на този човек. Всъщност получавате 11 пъти заплащане за този човек, да, съответстващият бонус е огромен и сякаш това не е достатъчно. Освен това поставяме още 2,5% от всички продажби на компанията в бонус пулове за диаманти и лидери в диамантената корона. Това включва приходи от членски плащания, месечни и годишни абонаментни такси за партньори и всички покупки на продукти. Така че, ако компанията спечели общо 10 милиона нови приходи за месеца, това означава, че $200 000 отиват в диамантения пул, а $50 000 отиват в коронния диамантен пул. Така че, ако има 50 диаманта в компанията, например, всеки диамант ще получи месечен бонус от $4000, в допълнение към всички останали части от бонусния план. Да, огромно е, така че сега знаете как ви плащат. Каква е стратегията за изграждане на обикновени абонати? Тоест, колкото повече хора се регистрирате, толкова повече съответстващ бонус ще получите и толкова повече пари ще спечелите. Никога не знаете кой е следващият диамант във вашата организация или откъде ще дойде, просто продължавайте да го споделяте. Ще се видим на върха на успеха.